И така, твой ден продължава. Лидерът на партия Възраждане Костадин Костадинов е тук при мен в студиото. Здравейте, господин Костадинов, и добре дошли. Здравейте, добре заварили. Кандидат за народен представител в 50-тия парламент. Как е в кампанията? Все още сякаш не се усеща, като да е толкова напрегната. Никой друг не прави кампания, освен нас. Аз обикалям постоянно страната и, честно казано, освен хора от Възраждане, не виждам никъде никой друг по улиците на България. Което, между другото, не е изненадващо, защото какво биха могли да кажат представителите на тези, които управляваха буквално до преди няколко седмици, които в момента реално също управляват, тъй като ние нямаме в момента служебно правителство, имаме един зле прикрит кабинет на ГЕРБ, ДПС и ППДБ. Те няма какво да кажат, дори на своите избиратели. Що се отнася до ГЕРБ и ДПС, за тях е изключително пък важно да няма висока избирателна активност, защото, тъй като по-голямата част, айде да не казвам по-голямата част, но горе-долу около половината от техния вот е или купен, или корпоративен, или заплашен, буквално тероризиран и репресиран вот. Колкото по-висока е избирателната активност, толкова по-ниска е стойността на тези гласове. Също нещо, макар и в друга степен, важи за ППДБ, които не искат висока избирателна активност, поради проста причина, че при висока избирателна активност техните намаляващи прогресивно избиратели, разочаровани, омерзени от тяхното предателство и от изключително нескопосания начин, по който правят политика и не успяват да спазят нито едно от своите обещания, ще се превърне също в още по-малък процент от общия брой на гласувалите. Така че тези трите партии, които и в момента управляват държавата, не желаят да има висока избирателна активност, и един от начините да няма такава е да имитират кампания. Ако всички забелязате, казват обаче, че обикалят. Ето, Христо Проданов беше преди вас на този същия стол и каза, ние не спираме да обикаляме, ние правим кампания. Има една малка разлика. Така, те може да обикалят и да се срещат със своите избиратели, примерно да кажем на кафе, където се виждат още 3-4, защото горе-долу толкова са им останали активите по места. Не говоря само за БСП, за другите е същото нещо. Аз ви говоря за хора, които са навън по улиците. Разбрах. Говоря ви за такива, които могат да ви срещнат, да ви подадат, примерно, някакъв материал, дали ще е листовка, дали ще е вестник, дали ще е нещо друго, програма, платформа, да сте чули, да сте видели нещо подобно. Освен представители на Възраждане, такива няма. Ние също се опитваме да видим, за да разберем какво предлагат другите в крайна сметка. Нищо подобно не можем да видим. Дайте да говорим за Възраждане, защото наистина това участие е с една единствена цел да разберат хората какво предлага Възраждане като визия. И ще подходя по същия начин, по който подходиха към господин Проданов. Абсолютно всички сте на равен старт. Намираме се в предизборна кампания, спазваме и ние правила. Три приоритета посочете вътрешно политически. За хората. Какво обещавате на избирателите? Чуваме прекрасни обещания по време на предизборни кампании, след това обаче резултатите много не кореспондират. Абсолютно, на обещанията. Да. И точно поради тази причина е хубаво, че имаме такава поредица от избори, защото избирателите вече нямат 4 години, през които да търпят лъжите и предателствата на своите избраници, а буквално в рамките на между 6 и 12 месеца могат да ги наказват. И това е причината, поради която виждаме, че доста бързо се износват и амортизират, иначе доста добре рекламират и представени по медиите псевдоспасители през последните 2 години и половина. Което е най-хубавото нещо на демокрацията, защото, знаете, една от мантрите, които се повтаря, хората се умориха от избори. Като го чуя това нещо, не знам какво ми става, защото истината е, че когато един човек се умори от избори, това означава, че се умори от свободата. Няма нищо по-хубаво от това да има избори. Колко са по-начесто, толкова по-добре. Дайте по приоритетите. По приоритетите. Спорвам ние леко. Ние няма да кажем нищо по-различно от това, което сме казвали в предишния, по-предишния, по-предишния парламент. Защото ние участвахме в 3 парламента. На първо място основният приоритет за нас от Възраждане е запазване на българската финансова независимост, което ще рече провеждане на погазания от ППДБ, ДПС и ГЕРБ референдум за запазване на българския лев. Това е първото задължително условие, защото ако ние нямаме своя собствена валута, на практика България губи своята финансова независимост. А тъй като, каквото и да говорим, и в политиката, и в икономиката, винаги става дума за пари. В икономиката, повечето случаи за частни бюджети, в политиката за държавни средства. Когато тези пари ги няма в България, те не зависят вече от нас, защото няма да сме ние тези, които ще ги имитираме. Какво точно бихме могли преди да правим? Преди да минем към втория приоритет, моля ви само да обясните как референдума ще го върнете на дневен ред, за да бъде осъществен. Спечелим ли изборите, ние ще го проведем. Защото имаше спори по отношение на конституционността, нали? Да не влизаме деталите, но имаше и това нещо. Не, имаше и то беше само единствено от представителите на ППДБ. Между другото, как ще го върнете отново на дневен ред? Много просто, ако ние управляваме държавата, ще проведем такъв референдум, имайки мнозинство. А между другото, ще ви припомня и друго. Когато зададохме въпрос към Конституционния съд, дали въпросът, който ние сме задали за запазването на българския лев, отговаря на Конституцията или противоречи, Конституционният съд не ни отговори. Помните ли го това? Той не ни отговори. Той заобиколи отговора на въпроса и на този въпрос ние нямаме отговор. Така че въпросът е абсолютно конституционен
Имаме ли аргумента наша... за непротивоконституционността, извинявайте, че ви прекъсвам, беше, че такова решение вече е взето с подписването на цял документ на практика. Точно поради тази причина ние не коментираме тотален отказ, защото в момента сме свързани ръце, а коментираме просто дата, на която да бъде прието еврото. И затова ние предлагаме 2043-та, да. Защото беше не можем... 38-ма явно. Не, 43-та, 20 години, за да може да се... 20 години от 23-та година, защото това е горе-долу срока, в който българската икономика би се изравнила на около 90% с средноевропейските нива към момент. Тук обаче хващам един нюанс. Вие ще ме опровергаете или ще ми кажете, че съм права. Тоест, вие не казвате в никакъв случай не на еврото, а да на еврото, не. Когато сме готови. Ние и се изравним с доходите не. На европейците. Напротив. Ние казваме категорично не на еврото. Нека да бъда максимално ясно разбран. Просто закона в момента за референдумите на нас не забранява да проведем такъв тип референдум. За категоричен отказ. Това, което ни позволява, е да поискаме отлагане. Добре. Така че там сме категорични. Вторият приоритет. Задължително вдигане на санкциите срещу Руската федерация. Защото носят огромни загуби. Загуби за българските предприемачи. Ще ви дам пример с един любим на вас град, Дряново. Колко ни е голям? Как сте проверили откъде съм? Не само съм проверил. Преди, може би, около месец, но това е само един от примерите, които мога да ви дам, а те са стотици. Преди около месец бях там и се оказа, че един от заводите, който е на неевропейско, а световно ниво, завод Кентавър, който произвежда най-различни стоманени елементи за пробивни машини, на, пак казвам, световно ниво, е понесъл 40% загуби за последните 2 години. Заради това, че просто той не може да изнася за Русия. В момента управата на завода има две алтернативи. Или съкращава 30% от хората, за да запази тези високи нива на заплатите в момента, които са добри за общината, или за да запази бройката на работните места, трябва да намали заплатите. Разбира се, има и трето решение, което коства вече много на управата, и те към настоящ момент са решили да работят дори с такава загуба, но да запазят както заплатите, така и съответно работните места. Но тук е вече големият момент. Извън България, частния случай, да погледнем към пазара. О, не. Да, затова ви питам за случай. Пазара. Всъщност, какъв е мащаба на бизнеса между България и Русия? 2 милиарда лева износ за последните, към момента на началото на санкциите 2022 година. 2 милиарда лева износ от България към Руската федерация. Това се отнесено което означава... към другата страна. Бизнеса с други държави от Европа и Съединени американски щати. С други държави от света. Ами вижте, тъй като от 2013 година... Опитвам се да разбера колко голяма е щетата. Ами наистина. Голяма е щетата, защото в крайна сметка, ако сложим грубо едно около 10-15% печалба, това означава, че при 2 милиарда лева, това са някъде от порядъка на около 300-350 горе-долу, нали, много на око направена сметка, милиона печалба годишно, които в момента не могат да ги получат българските предприемачи. Което означава, че за последните 2 години и половина са натрупани вече, колко да кажем, ай да не са 1 милиард, но около 800 милиона лева. И това никак не е малко. Как? Защото вие казвате частен случай, но това са тук имам десетки, частен там случай, стотици, защото там хиляди работни места. Имам конкретен случай за това. Да, това са хиляди работни места, които са заплашени в момента. Това са загуби за българската икономика, за предприемачите. Загуби за българската държава и за българската хазна заради неплатени данъци. Добре, ето финансова независимост, падане на санкциите срещу Русия. И нещо Русия. Друго много важно предлагаме в тази връзка. Предлагаме създаване на компенсаторен фонд, който да компенсира българските предприемачи за загубите, които са претърпели. Пари откъде? Е, как откъде? От държавната хазна. Как откъде? От държавната хазна. Откъде да дойдат средствата, които да попаднат от държавната хазна? Ще дойдат и ще ви кажа откъде. От тези пари, които в момента ги даваме за военни помощи на Украина и за издръжка на украинските туристи в България, които са маскирани като бежанци. Прекратяваме с тази издръжка, прекратяваме с тези военни помощи, за да можем в крайна сметка да пренасочим тези средства към нашите граждани. Между другото, те няма да са достатъчни. Ние сме правили сметка. Няма да са достатъчни. И тук вече е големия въпрос. Вие ме питате откъде. Аз ще ви питам, кой ще понесе отговорността? Откъде? А кой ще понесе отговорността? Много по-важен въпрос. Бившият министър-председател Денков, известен с прозвището Сорос Денков, си позволи на един въпрос, отправен от ваш колега. Той каза, че се гордее, добре, че го наричат Сорос. Да, в парламента го е казал. Той се гордее, че го наричат Сорос. Така че не виждам нищо обидно в този случай. В едно негово участие в Брюксел, на въпрос, който му беше зададен от ваш колега журналист, представител на чужда медия, как се отразяват санкциите на България, санкциите на, наложени от България на Руската федерация, на българската икономика, знаете ли какво каза той? Може би го помните. Той каза следното нещо.
Дали вредят или помагат на България, това няма никакъв, това няма никакво значение в случая. Те вредят на България, но за нас е много по-важно да вредят на Руската федерация. С други думи, него не го интересува дали ние страдаме, а го интересува руснаците да страдат. Опитвам се да спестя, време за вас, за да си така разкажете на избирателите, потенциалните избиратели визията, да не говорим за други политици. Затова ви връщам, за да затворим тази тема. Да, доколко голям бизнес партньор наистина е Русия за огромен България? Бизнес партньор. Защото огромен бизнес партньор. И огромна част. Слушайки ви, част от хората ще си кажат, че имате тези възгледи и тези намерения заради чисто идеологическата ви насоченост. Знаете, чували сте, че ви наричат националисти, русофили и така. Наричат ни тези, които получават заплати от американското посолство. Ние винаги през цялото време говорим за български интереси. Ето сега аз ви говоря за български печалби, говоря за данъци неплатени в хазната, говоря ви за загуби на работни места, говоря ви за намаляване на заплати. И накрая някой излезе и каза, ама това е руски интерес. Къде го видяхме руски интерес? Извинявайте. Няма по-голяма защита на българския национален интерес от това да искаш държавата ти да печели, икономиката ти да расте и да се развива нагоре и съответно хората ти да бъдат доволни. Защото има много сериозни проблеми в нашето общество. Примерно да кажем, като обикалям страната си, говоря непрекъснато с хора, една част от тях, възрастните хора, пенсионерите редовно задават въпроса как ще ни се вдигнат пенсии. Там, това не е ли приоритет също сред... Естествено, че е приоритетно. Айде да знам аз въпроса, а откъде ще дойдат парите при условие, че нашата държава постоянно скопява сама собствената си икономика? Понеже стигнахме до пенсиите, да говорим... преди малко Христо Проданов, един от приоритетите е социалната политика, конкретно увеличаване на пенсиите и доходите. За пенсиите каза, че 30% ръст залагат от 25-та година и го попитах откъде пари. И какво ви казва, казва от бюджета. Тези пари, които се заделят към социалната политика, да са повече и да се насочат към увеличаване на пенсиите. Аз ви питам вашата значи, визия. Малко, както се казва, наполовина казват истината, но те все пак не могат да кажат цялата истина, защото не могат да си го позволят. Да, има средства в бюджета в социалната сфера. Само, че те не трябва да се увеличават, а трябва да се преразпределят. Защото при увеличаването той всъщност не ви е казал пак откъде ще дойдат. Преразпределяне каза всъщност. Ама преразпределяне без увеличаване, защото ние не можем да си позволим повече пари в социалната сфера. Напротив, там имаме прераздути, изключително големи раздути участъци, сектори, от които можем да извадим средства и да ги пренасочим към. Кои, например, можем ли да социалното ли да подпомагане? Социалното подпомагане в България в момента може би някъде от порядъка на около между 9 и 10% от средствата, които отиват за тази сфера, които, извинявайте много, обаче не отиват в хора, които реално са нуждаещи се. Как ви и това, което ние предлагаме, да, което много пъти сме казвали, не знам дали ще се стигне до 30% увеличение на средствата. Това ще го питам. Числото как ви звучи? 30%? По-малко числото или повече? Числото към настоящия момент е високо, защото няма как отведнъж да вземеш всичко, за да може да се преразпределят средствата в държавната, в държавния бюджет и да се пренасочат от социалната сфера към пенсиите, защото в момента, само да отворя една скоба за пенсиите, защо те са толкова ниски? Ми поради една много проста причина. Както знаете, ние с вас като работещи хора в момента плащаме пенсиите на нашите, родители, нашите баби и дядовци, да се живи така, да се живи здрави. Което обаче няма как да продължава дълго по този начин успешно, защото в момента, реално погледнато, няма достатъчен брой работещи в България за демографската катастрофа, в резултат на което 50% от пенсиите се осигуряват от нашите осигуровки работещите, а другите 50% се осигуряват от косвените данъци, които са едни от най-високите в Европа, точно поради тази причина. Ако искаме да увеличим пенсиите, без да увеличаваме данъците, това означава, че трябва да увеличим по някакъв начин работната ръка в България, което означава, че трябва да търсим преди всичко разрешаване на демографската естествено, производство. Ако не е ниско производството, те от той бизнеса няма да. Ама как да имаме високо производство, госпожо Нджова, когато ние в момента налагаме санкции? Примерно, ето ви давам случая с Русия, унищожавайки собствената си производство. Русия не е единствения бизнес партньор на България. Не е единствения. Добре, дайте да унищожим всичко. Тогава и на кого да разчитаме тогава да изнасяме? Да изнасяме в Западна Европа. Между другото, вие знаете ли какво изнасяме основно на Запад? Финала сме само. Изнасяме основно суровини и работна ръка. А на изток изнасяме основно продукция, т.е. индустриалната продукция. А в една икономика винаги индустриалната продукция води най-голяма принадена стойност. Ето поради тази причина ние трябва да направим необходимото, за да можем основният приоритет на Възраждане да възстановим свободата и независимостта на нашата политика. Защото в момента България не е независима държава, решенията не се вземат в София, на нас ни ги свежат. Имаме кукли на конци, които реално казват това, което някой друг им е написал като сценарий. Ако ние не успеем да променим това, а на 9 юни имаме златен шанс да върнем обратно България в руслото на свободните и независимите държави, в правилното русло на историята,
България просто ще бъде доубита от тези, които унищожават последните 35 години. Добре, ще видим на 9 юни, когато всъщност вашите кандидат евродепутати също са в битката и ще видим какво ще отреди българския избирател. Имате заявки за предоговаряне на условията за членство на България. Всичко това предстои да го наблюдаваме. На финала сме. Номера на вашата бюлетина имате възможността да споделите и да се обърнете към избирателите накратко. Номерът на нашата бюлетина е 12. А иначе това, което можем да кажем е, че ние отиваме на тези избори вече на практика с изключително ограничени алтернативи. Те са две. Или възраждаме България, или ставаме мълчаливи съучастници в нейното довършване като независима държава и като независим народ. Ще ми бъде любопитно да разговарям с вас след изборите на 9 юни на база на резултатите, възможните конфигурации, с оглед на това къде се позиционира партия Възраждане в следващия парламент. Имаме социологически прогнози, но ще спра до тук, защото все още не знаем наистина как ще гласува българския избирател окончателно на 9 юни. Благодаря ви за това гостуване. Успех в предизборната надпревара. Благодаря аз. Продължаваме с новините, уважаеми зрители.